И тъй като Божия дух е вездесъщ, т.е. всеприсъстващ, всемирният живот е повсеместно явление и във видимите, и в невидимите области на битието. Този универсален във всяко едно отношение дух е извор на всяка форма на живот, негов стълб и жалон за неговата крайна цел – съвършенството. Начало и край на проявлението на всяка индивидуалност сред космическите простори. В конкретната, цитирана по-горе реплика на учителя Бенса Доно, са разкрити някои аспекти на присъствието и проявлението на Бога във всички живи същества и в частност у човека. Това присъствие е във вид на ядро, духовен, безсмъртен зародиш, обославящ съществуването, формите и изявите на всемирния живот. Проявлението от своя страна създава условия на Божието присъствие да разкрие своите характеристики и възможности. Ще се опитаме да разтълкуваме последователно изложените от учителя на Бялото братство мисли в тяхната взаимосвързаност и логическа обоснованост. На първо място, тезата ни е: Бог присъства във всички живи същества, включително и у човека, като потенциал. Този жизнен потенциал се явява по същността си основа, условие, както за битието на живото същество, така и за неговото еволюционно развитие и изпълнението на предназначението му в съответствие с Божия план за него. Авторът нарича този потенциал възможност, изхождайки точно от перспективите, които открива пробуждането и въвеждането в действие на този потенциал, което е еволюционна задача на всяко живо същество. Изследваният тук потенциал произхожда от най-скритото мистично естество на Бога и по тази причина е вечен, безсмъртен и неизчерпаем в дълбочина и широчина. В отделните световни религии и духовни учения той носи разнообразни имена – дух, монада, безсмъртно ядро, лъч от Божията същност, Божия искра и други. Ако живото същество реализира предназначението си според Божия промисъл за него, този потенциал ще се превърне от възможност в актуалност. Този заключителен етап от еволюционното израстване на живото същество ще го направи достойно да се завърне в своята прародина, лоното на Създателя, с изградена индивидуалност и неповторим облик измежду всички други индивидуалности във Вселената. Разглежданият тук извечен потенциал е дар от Бога за всяка монада, за всяко живо същество. Излъчен е от изначалната Божия същност и не може да бъде отнет от никого. Неговото пораждане и евентуалното му унищожение е приоритет единствено и само на неговия първоисточник – Бога. Пораждането му е част, неразделен елемент от Божията творческа дейност, която се разгръща без миг покой в цялото проявено битие. Що се отнася до унищожението му, това е частен случай, засягащ само тези същества, преминали прага на притежаването на разум, които в духовно-нравственото си падение са достигнали такива низини, които ги превръщат в заплаха за целия вселенски организъм. Втората теза, която ще се опитаме да защитим. Божественият потенциал на човека крие в зародиш всички възможности и характеристики на Бога, но не и самият Бог. Тайната на този езотеричен факт е от енергийно естество. Енергията на безсмъртното духовно ядро от човека, дар от Бога, е колосална и неизчерпаема.
също като тази на дарителя Бог, но само като потенциал. Дали и доколко ще бъде разгърнат този потенциал, зависи от свободната воля на притежателя й. Как и с какви темпове се придвижва той по своя еволюционен път в космоса. Бог не би могъл да присъства пряко у човека, понеже енергията му е толкова огромна и мощна, че мигом би разпръснала на съставни части всички негови тела, видими и невидими. Видимо и невидими. Издигайки се в духовно отношение, човек постепенно пригажда своите тела, носители на съзнанието му, актуални и потенциални, за освояване, акумулиране и използване на все по-големи количества и с все по-високо качество енергия. Девизът на посветените от всички времена «Всичко е енергия» придобива плът и кръв като реално постижение на придвижващия се по духовната пътека ученик от школата на всемирния живот. Духовният ръст на окултния ученик може да бъде измерен безпогрешно именно чрез количеството и качеството на енергията, която той е в състояние да приема, преработва и използва за целите на всемирното добро. Трета теза, която ние почерпваме отново от пасажа, който цитирах от учителя Бен Садоно. Дървото е символичен образ на Бога, а сянката на човека. Сянката изгражда известна представа за предмета, който я е създал, възпроизвеждайки цялостно или отчасти неговата форма. Естествено, формата не е тъждествена със съдържанието. Оттам и изрази като това е сянката на нещата, т.е. запознати сме само отчасти с истинското съдържание на обекта, само с някои негови отличителни белези. Познаваме го бегло и недостатъчно изчерпателно. Затова казваме, това е сянката на нещата. Затова и дървото, Бог, е реалността. Всъщност, единствената реалност. А сянката, човекът, е елемент от илюзията на материалния свят. Майя в индуистката религиозно-философска лексика. Сянката като символ на човека в случая само напомня за неговите възможности, за божествения му потенциал. Сянката е илюзия, предчувствие за онова, което изразява с контурите си. А самият обект, който тя възпроизвежда, човешкото същество, притежава в зародиш всички характеристики на образа и подобието, според което е сътворено – Бога, върховния суверен на всичко съществуващо. Сянката, казва учителя Бен Садоно, е далечно копие на нещата, в същия този цитат. Сиреч твърде далеч от действителността, само загатваща за истинските качества и възможности на обекта, който възпроизвежда. Сянката, той добавя, е и скрита в самия предмет, тъй като тя е възникнала единствено поради факта, че съществува предмет или обект, който я създава. Тя е скрита в него като образ, като потенциал, който може да се прояви, но може и да остане непроявен. Има особено важно условие за нейното проявление – светлината. Сянка може да има само ако е налице светлина, която да обгърне дадения обект и той да излъчи извън себе си сянката си. В пълния мрак сенки няма и не може да има. Така е и в мрака на човешкото невежество. Ако индивидът не излезе от него, сянката му, т.е. божественият му потенциал, не би могла да се прояви. Само в светлината на знанието, на космическите тайни и духовните истини, сянката излиза наяве.
и загатва за потенциала на онзи, който я е създал. Четвъртата теза. Безсмъртното ядро на човека, неговият духовен потенциал, се проявява чрез мисловната му и емоционална дейност. Мислите и чувствата на човешкото същество са проекция именно на неговото божествено начало. Те изкристализират в думи и дела и обвързват по определен начин притежателя им с околната среда, света на материята, както и с невидимия свят на духовните реалности. Възможностите, които Бог е вложил в своето разумно творение, човека, могат да се превърнат от потенциал в актуалност, в действително проявление, ако човек ги използва по предназначение и най-вече за осъществяването на Божия план на всички равнища във Вселената, включително за нашата планета Земя и човечеството като цяло. Бог стои скрит, притаен в човешките мисли и чувства, очаквайки техният носител да осъзнае цялата им неизмерима мощ и да ги впрегне на работа за общото благо, за един висок идеал, за възтържествуване на небесното царство в измеренията на материалното битие. В заключение, уважаеми дами и господа, скъпи приятели, изначалният потенциал на човека е неговото безсмъртно ядро, монадата, божественото му начало, дар от Твореца. Същността и съдържанието на този потенциал предначертава пътя на живото същество в проявеното битие, посоката на еволюционното му развитие и целта на всичките му усилия да осъществи себе си като Божие създание. Този път е предначертан в Божия план за Вселената като цяло и за всяко живо същество по-отделно. Предначертанието не означава предопределение, понеже живите същества от степента на разума нагоре притежават свободна воля. Предначертанието означава единствено възможност за осмислене на потенциала и прилагането му за осъществяване на заложената в него еволюционна цел. Казано с други думи, предначертанието фиксира началната и крайната точка в еволюционния път на всяко живо същество. Темповете, маршрутът и методите за придвижване по него са обект на избор от съществото в съответствие с начина, по който той използва свободната си воля. Изначалният потенциал може да бъде реализиран, но може и да си остане единствено зародиш, който постепенно закърнява, загнива и се разтваря в пространството. Всичко зависи от това как и за какво ще го използваме. Бог очаква от всички нас, човеците, негови деца, някои от които послушни и изпълнителни, а други не, да осъзнаем, че притежаваме велик духовен потенциал, който Той ни е дарил съвършенно безвъзмезно. Че наша изначална и еволюционна възможност и дълг е да използваме този потенциал мъдро и по предназначението му. А то, предназначението, е да съединим изцяло своята воля и съзнание с Божиите и да станем Негови верни и пълноценни помощници в разгръщането и осъществяването на плана Му за нашия собствен свят, планетата Земя, както и в по-далечно бъдеще, в изграждането, структурирането, стопанисването и насочването към техните еволюционни цели на нови планети, слънца, звездни системи, галактики и цели вселени. Бог е в очакване,
а ние в процес на изпълнение на Неговото предначертание. Благодаря за вниманието. Каква е помощта на идеала към всичкото това? Идеалът, който в случая е сам Бог и Неговите пълномощници в нашия материален свят, великите духовни учители, хората с пробудено съзнание, творците, всички тези, които изграждат примери със своя житейски път, идеалът може да бъде полезен единствено, ако бъде осмислен като такъв. Тоест, ако ние възприемем житейския път, образецът, който са създали тези велики същества, като собствена мотивация, като предначертание за нас самите, като един фар, към който ние да се стремим в мрака на живота и чиято светлина да огрява нашата собствена индивидуална пътека. Следователно, идеалът може да бъде полезен, когато е осмислен и когато бъде приложено, когато бъде приложена енергията, която той ни дава като мотивация. Нашите скромни човешки познания на този етап от нашето еволюционно развитие ни позволяват да направим едно съвсем условно разграничение по отношение на Бога. Непроявен или безначален, който някои наричат абсолют или абсолютен дух, както философът Хегел, и проявен Бог, този, когато познаваме в лицето на Христос. Христос е проявения Бог. Той се явява в плът. Що се отнася до непроявен или безначалния Бог абсолюта, учителя Бенисад Оно е заявил, че той за вечни времена ще остане непознаваем и непостижим. Неговата същност, тази дълбина, тази бездна, от която произлиза всичко, защото той излъчи от себе си проявения. Проявения този, който сътворява Вселената, който влага в нея принципи и закони, който я направлява като развитие, но непроявения е една тайна, която навеки ще остане скрита. Поне така казва учителя, а ние му имаме доверие.